Глухарчето е една изключително полезна билка, която намира широко приложение в българската народна медицина. Истината е, че това растение крие в себе си неподозирани полезни свойства. Ако се чудите каква е причината да има толкова много хора, на които тази билка е помогнала, отговорът е повече от ясен и се крие в състава на това жълто цвете. Съдържанието на полезни вещества е изключително богато и подходящо за лечение на различни проблеми и заболявания. За лечение се използват всички части на растението цветове, листа и корени. В глухарчето ще откриете множество полезни вещества, витамини и минерали. Богато е на фибри, калий, калций, магнезий, цинк, желязо и фосфор. Витамините от група Б, С и Д също намират своето място. Освен това в него се съдържат горчиви вещества с гликозиден характер, в това число и тараксацин, който благоприятства отделителната система и подпомага уринарния тракт. Други полезни вещества, които ще откриете в растението, включват инулин, стероли, терпени и флавоноиди. Преди да ви представим основните лечебни свойства на глухарчето, отново ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Ако искате да гледате още видеоклипове, представящи полезните свойства на българските билки, оставете коментар под видеото. Това помага за развитието на канала. Ползи за отслабване. Чаят от глухарче е предпочитан в много случаи, когато не просто искаме да намалим килограмите, но разчитаме и на прочистване на организма. Глухарчето е ефективен вариант за детоксикация. В традиционната медицина на много народи това непретенциозно и полезно растение редовно участва в програми за пролетно прочистване на организма. Чай за отслабване може да се направи както от корените, така и от цялото стебло с цветовете на глухарчето. 2 супени лъжици от тях се слагат на 1/2 литър вода. Това е пропорцията, която трябва да се спазва. Вари се 5 минути на слаб огън и трябва да се остави в открит съд да изстине, след което се прецежда. Пие се по 1 чаша преди хранене. Глухарчето активира чревната перисталтика и насърчава бързото освобождаване от токсини и излишни течности. Аналогично действие има и върху черния дроб, който активно отделя токсините и разгражда ускорено мазнините, като не допуска натрупването им в мастни депа или затлъстяване. Ползи при диабет. За балансиране на кръвната захар при диабет чудесна работа върши салатата от свежи листа на глухарче. Могат да се комбинират с зелен лук и коприва в полезна пролетна салата. Полезен при диабет е също водният извлек от корени на глухарче, който оптимизира отделянето на инсулин и е важен за нормализирането на кръвната захар. Приготви се от 2 чайни лъжички корени от глухарче, които се накисват с чаша студена вода и се оставят за 1 нощ. На сутринта течността се прецежда и се изпива за 1 ден. Ползи при високо кръвно. Необходими за 10 цвята на глухарче, които се запарват с чаша гореща вода. Оставят се да изстинат и се прецеждат. От тази отвара трябва да се взема по 2 супени лъжици 4 пъти дневно. Полезни са и пресните листа от глухарче, които действат като отличен диуретик. При хипертония е препоръчително редовно да се прави зелена салата с листа от глухарче. Ползи при подагра. Органичните киселини и горчивите вещества в състава на лековитото глухарче са фактори, определящи способността му да пречиства организма. Балансирането на телесните течности и разграждането на токсичните съставки и вредни натрупвания от соли правят глухарчето изключително полезна билка за лечението на подагра. Известно е, че грешките в метаболизма по различни причини, включително неразумното потребление на храни и спорини, провокират появата на подагра, мъчителна болест на метаболизма, от която страдат милиони хора по света. При подагра е полезно да се използва редовна отвара от глухарче, като по този начин се прочиства организма от солите на пикочната киселина. Засиленото диуретично действие на чая от глухарче също съдейства за прочистването на организма. Ползи при атеросклероза. Както е известно, при атеросклероза силно страдат кръвоносните съдове.
Кръвообращението се затруднява заради холестеролните плаки и натрупванията на кръвни компоненти по вътрешните им стени. Това е опасно състояние, за предотвратяването на което се мисли като за животоспасяваща дейност. Глухарчето е едно от средствата за подобряване на кръвообращението и за прочистване на организма. Чрез контрол върху мъсната обмяна и понижаване на холестерола, глухарчето, използвано във вид на салата или отвара, поддържа чисти и гъвкави кръвоносните съдове. Доброто кръвообращение дава положителен ефект и върху здравето на цялата сърдечно-съдова система. Ползи за бъбреците. Една от функциите на лековитото глухарче е свързана с здравето на бъбреците. Листата на глухарчето действат като отличен диуретик, тъй като насърчават отделянето на течности и предпазват от възпалителни процеси в бъбреците. Малка шепа пресни листа от глухарче могат често да обогатяват сезонните салати от ранна пролет до късна есен. Тази добавка от глухарче в салатата трябва да е правило в менюто на хората с бъбречни проблеми и хронични възпаления на пикочните пътища. Ползи при кашлица. С цветовете от глухарчето може да се приготви лечебно сладко против кашлица. Приготвената тенджера се напълва с цвят от глухарчета и студена вода, колкото да ги покрие. Вари се на тих огън половин час и се оставя да изстине. След това отварата се прецежда, добавя се килограм захар. Вари се още един час. Добавя се малко лимонова киселина и се разсипва гореща в сухи бурканчета. Съхранява се в хладилник и при необходимост се приема няколко пъти на ден по една супена лъжица. Ползи при кожни проблеми. Сокът, който изтича от стъблото на глухарчето, е силно алкален и има антибактериални и антигъбични свойства. Сокът помага и за облегчаване на сърбежа от охапвания и ожилвания от насекоми. Помага за лечение на различни кожни инфекции. Благодарим ви, че гледате видеото до края. Благодарим на всички наши абонати за подкрепата. Всеки коментар, всяко споделяне и всеки нов абонат са изключително ценни за нас. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.